Здравейте! Аз съм Йоана Българиева, а вие гледате 35-та новинарска емисия на Студио Медиум за учебната 2014-2015 година. Днес в емисията ще ви представим балът на нашите 12-класници. Дипломирането на 4-ти клас. На 26 май бе балът на нашите зрелостници. Празненството на 12-класниците се проведе в кемпински хотел Маринела. На 28 май в Националния исторически музей бяха връчени тържествено дипломите на 4-класниците от нашето училище. Дракон, други смятат лъв. Точно това са двете основни хипотези. Едните историци казват дракон, другите казват лъв. И двете хипотези всъщност произлизат от една и съща идея. Това е символ на силата, на властта. Болярски пръстени, някои, които печали. Антонио, умен, мъдър и разумен. Да бъдеш. Валерий Димитров, честито завършване. Умен, разумен, весел и щастлив. Веда Николова. Усмихната, щастлива и само отличен искам вече. Как ще се виждат оценките? Доволен ли си от тази годишните ти резултати? Да, много съм доволен. Много съм доволна, надявам се така да е и в 5-ти клас. Да, много съм доволна. Много, защото имам шестица. Какви са плановете ти за лятото? Много забавления, по-малко учение от ученото през годината и да се забавлявам. Ще ходя на море с братовчетка ми, после на лагер. Ремонт на детската ми стая и забавление. Да уча по иврит, по английски, общо взето да си развивам уменията. Какви са очакванията ти за до година? Очаквам да бъде по-трудно и очаквам да се справям и да продължавам напред. Очаквам да бъде много по-хубаво, отколкото беше до сега, но... Че ще бъде по-трудно и надявам се да се справя. Шестици, по някоя петица. Това беше всичко от 35-та новинарска емисия.
Thank you.